Здравейте, скъпи мои Блестоавчета! Благодаря ви, че отново сме заедно. Благодаря ви, че сте с мен, Блестоав. Както забелязвате, гласа ми не е много в кондиция, понеже тук що се събуждам в много добро настроение. Реших днес да пусна една игра, която както винаги е с информативен характер за мен самата и не е по никакъв начин насочена към това да зарибявам аудитория, така че който желая, нека участва, който не желая да не участва. Така, давам един безплатен отговор на въпрос през месец май за хора, които искат да се включат с коментар. Какво за вас означава енергията да ви резонира? Опишете с няколко изречения как вие разбирате какво означава енергията ми резонира, когато гледате дадено видео, когато извличате информация. Ще се радвам, разбира се, повече хора да ми дадат тази обратна връзка, но е пожелателно да се включите. Разбира се, давам и награда, отговор на един въпрос, защото в крайна сметка трябва да има и за вас някакъв вид поощрение, за да участвате. А аз, както винаги, търся селекция от информация, която да ми помогне да стана по-добра в това, което правя. И разбира се, да мотивирам и вас, вие да ставате по-добра своя версия. Така че участвайте, ще бъде отново на принципа на томбола. И съответно, ако имате късмет, ще получите отговор на един въпрос, какъвто и да било пожелание през месец май 2021. Блестоав!